Добър вечер, уважаеми зрители! Добър вечер, стадион Народна армия на столицата! Пряко предаване на българската телевизия от срещата реванш от втория кръг от турнира за купата на европейските шампиони по футбол между отборите на ЦСКА Средец и Спарта Прага. Съдийската бригада от Германската демократична република с главен съдия Бернд Хайнеман и помощници доктор Клаус Шойрел и Томас Ербах изглеждат зад отбора, българските армейци изцяло червен екип. Неусетно изминаха тези две седмици от 18 октомври насам, когато от стадиона в Търнава пряко ви показахме първата среща, завършила след много добра игра на българския отбор наравно. 2-2. Резултат, който дава предимство на българските шампиони и в срещата реванш. Традиционната размяна на флагчета между двамата капитани Христо Стоичков за българския отбор и Хашек за отбора на Спарта Прага. Жребия ще покаже кой отбор ще има първи началния удар, а ето и съставите на двата отбора. ЦСКА на вратата Вълов, 2 Димитров, 3 Иванов, 4 Уруков, 5 Младенов, 6 Янчев, 7 Костадинов, 8 Стоичков, 9 Георгиев, 10 Бакалов, 11 Киров. Това е съставът, с който армейците в последно време играят постоянно. Същият състав, който излезе и на срещата в Търнава. През първото полувреме българският отбор ще напада наляво на екрана. Съставът на Спартът от Прага. На вратата е Стейскал, 2 Млейне, 4 Хашек, 5 Билек, 6 Немечек, 7 Чабала, 8 Новотни, 9 Грига, 10 Скухради, 11 Куклета. Двама нови състезатели в отбора на Спарта Прага с номер 2 на мястото на Юлиус Биелик и играе Млейнек и с номер 8 и играе Новотни. Той замести Лавичка. Новотни не игра в първата среща в Търнава, тъй като имаше 2 жълти картона и бе наказан от УЕФА да не участва в една среща. Ще ви припомня само за секунда как се разви и първия матч на 18 октомври. С гол на Христо Стоичков в 13-та минута ЦСКА Средец подаде с 1-0. Емил Костадинов увеличи в 56-та минута на 2-0. Много възможности пропуснаха армейците в този матч, за да се стигне до 74-та и 84-та минута, когато Билек и Скухради успяха да изравнят. И все пак двата отбелязани гола на чужд терен дават предимство на нашите армейци в тази среща. Но искам да ви припомня заключенията, които направихме още тогава, заключения, които потвърди след това и старши треньорът на армейците Димитър Пенев, че това е най-силният отбор, с който са се срещали българските футболисти, отборът на ЦСКА Средец в миналогодишния турнир на носителите на национални купи и сега в турнира за купата на шампионите. Най-силният отбор до играта на полуфинала миналата година с Барселона. Пряк свободен удар. За топката е Марин Бакалов. Удар на стената и след това аут. След първата среща между двата отбора ЦСКА Средец имаше 3 изпитания в нашия шампионат срещу Черноморе, Пирин, Благоевград и Локомотив Горна Оряховица.
а футболистите от Спарта Прага не са играли нито една официална среща. Шампионатът беше прекъснат за известно време за срещата от световната квалификация в седма група между отборите на Чехословакия и Швейцария. Тя се игра на 25 октомври и завърши с победа на чехословакския отбор с 3-0. От тези, които наблюдаваме в момента на терена, в отбора на Чехословакия са били вратаря Стейскал, Билек, Хашек, Немечек и Скухрави, като Скухрави и Билек са отбелязали по един гол. Може да се каже на практика, че с тази си победа отборът на Чехословакия се класира за финалите на световното първенство в Италия през следващата година, тъй като на отбора предстои последна среща в Лисабон с Португалия на 15 ноември. Отборът на Чехословакия може да я загуби даже и с 3 гола разлика и тогава ще се класира на второ място след лидера в групата Белгия и ще получи визи за Мондиале 90-та. Само при загуба с 4 и повече гола разлика чехословашкият отбор няма да се класира и ще отстъпи място на португалците, но аз мисля, че на практика това не може да стане. Реакция на зрителите. Те са около 23-24 хиляди. Много малко празни места на трибуните на стадион Народна армия. За сметка на това много предстоящи, пълният капацитет на този стадион е 25 хиляди зрители. Реакцията беше за една неправилно отсъдена засада срещу Стоичков. Чабала не успя куклата да се промъкне. И сега възможно за контратака Стоичков. Любимата позиция на Христо Стоичков е тази. И пребърза малко с удара си. По същия начин в Търнава в 13-та минута и от същото място в ляло. Когато се атакува вратата, той се откъсна и отбеляза гол. А сега може би трябваше да комбинира в дясно. Видяхте на повторението, беше непокрит Костадинов. Искам да ви кажа, че Христо Стоичков днес играе контузен. Доста е подуто едното му коляно, но капитанът на отбора, както сподели преди мача, е решил да даде всичко от себе си. Ще забравя всякаква болка, каза. Той трябва да продължим в третия кръг от турнира за купата на европейските шампиони. И нещо интересно, тази сутрин тук на стадион Народна армия Христо Стоичков е направил абсолютно сам, без да присъства останалата част от отбора, която е тренирала на Панчерело. Тренировка, както той каза, за да се настроя психически за този матч. Бакалов. Уруков. Прехвърли надясно към Димитров, сега към Младенов, сега Иванов. Иванов търси Стоичко. Стоичко за сега добре. И ето нещо, което заслужава жълт картон за това нарушение на Новотни. Освободи се добре Стоичко от защитата на своя съперник, но бе фаулиран. Позицията не е удобна за пряка стрелба към вратата на Стейскал. Центрира Стоичков. Нямаше кой да засече тази добре, добре отправена топка. Седем минути изминаха от началото на срещата. ЦФК Средец, Спарта Прага. 0-0 в срещата. Реванш 2-2 от първият двубой. Стана Хашек, който се включи в атака. Вълов умишлено изкарва топката издън очертанията на игрището, тъй като Трифон Иванов
се държи за ръката, трябва да получи лекарска помощ. Доктор Николай Червеняков и масажиста на отбора Александър Александров. Коректно върнаха футболистите на Спарта топката в притежание на армейците, а Трифон Иванов получава извън очертанията на игрището лекарска помощ. Стоичков. Ивайло Киров. Центриране към Георгиев. Стейскал. Реагира на време и добре. Янчев енергично играе. Чабала бе съборен. Нямаше съдийски сигнал. А сега пък не можа да тръгне Стоичков без прям с един хокеен прием. Типичен Бовичек. Гърди в гърди. Но съдята не успя да види това положение. За това нямаше и сигнал. На тревата е Стоичков. Отново лекарска намеса. Трифон Иванов е отново в игралното поле. Когато ви казах, че след първата среща между двата отбора до сега Спарта не е играла нито един официален матч, имах и предвид и това, че по молба на ръководството на Спарта Прага бе отложен матчът им с Бохемианс от шампионата на Чехословакия. Независимо от това, след 10-я кръг, а Спарта е играла само 8 мача, е начало на временното класиране с 13 точки. Всичко това показва, че Спарта съвсем не се е предала в този матч и че за да продължат армейците трябва да положат максимум усилия от себе си. Долов успя да спаси и тази топка, върната му не много умело от Иванов. Бакалов не успя да овладее. Хашек тръгна в атака, тя бе спряна. И сега топка за Билек. Билек автор на един гол в първата среща. Виждате, че могат да бъдат много опасни футболистите от Спарта. Рязко тръгват, мощно нападат. Умеят и да се освобождават при единоборствата. Втора опасност за по-малко от минута и половина пред вратата на Волов. Това са минути, в които армейският отбор се поогъла малко. Трябва да се изнесе играта в половината на съперника. Много, много трудно ще стане, ако разрешим първи да ни бъде отбелязан гол. Куклята бе в атака, Иванов изчисти. Куклята продължава да лежи, но съдята Хайнеман не спира за сега играта. Билек ще изпълни ъглови удар в ляво от вратата на Волов. Трудно ще бъде днеска на Стоичков, тъй като непрекъснато има човек до него. До този момент не е определен, не само един. Всички от защитата се редуват да го пазят. В случая нарушението беше негово. Но бе показателно как е покрит непрекъснато платно.
Не всичко се вижда от трибуните, затова и зрителите понякога реагират. Едрия план на телевизионния екран дава възможност да се видят някои неща по-добре, както беше и сега. Уруков. Стоичков. Бакалов. Дясно е Емил Димитров. Не беше добре изиграно положението от Георгиев. Ще отдаде ли Костадинов? Да, успя. Срещу него е Врабец. И нарушение на Врабец срещу Костадинов. Твърдишко започват футболистите от Прага. Янчев. Към Стоичков беше отправена тази топка, не достигна до него. И сега Костадинов бе ударен, за момент бе на тревата. Съдята отново не видя, тъй като той бе останал последен. Бернт Хайнеман от Германска демократична република трябва да вземе спешни мерки да удържи играта в ръцете си, тъй като доста се нажижи обстановката на терена. Билек центрира. И сега Костадинов. Възможно за контратака. Стоичков тръгва. Неточно подаване на Костадинов към Стоичков. Той умее да се врязва между двама, но трябва да се подава малко по-точно. Нервна е играта. Общо взето може да се каже, че по-спокойно играят футболистите от Спарта. Обяснимо е, домакинът е под по-голямо нервно напрежение в такива случаи. Бакалов. Нарушение срещу Георгиев на Немечек. И жълт картон за Немечек ще последва според мен. Да, бърка съдята Хайнеман. Жълт картон за Немечек в 17-та минута. Имаше само един жълт картон. Получи го Емил Димитров. Около 35 метра е разстоянието до вратата на Стайскал при този пряк свободен удар. Стоичков и Трифон Иванов са за топката. Иванов! Тече 18-та минута. 0-0 в срещата реванш между ЦСКА Средец и Спарта Прага от турнира за купата на европейските шампиони, която ви показваме пряко от стадион Народна армия в столицата. Засада. Спокойно. Имаше сигнал за засада своевременно. Вдигна съдята Шойрел.
много трябва да внимава защитата. Спарта играе по съвсем друг начин от това, което игра даже на стадиона в Търнава. Не мога да кажа като домакин, тъй като отборът гостува тогава след наказанието за действията на публиката на мача с Фенербахче от първия кръг. Но в Търнава само двама изтеглени напред нападатели, Грига и Куклета. Сега те също са изтеглени, но и Хашек, и Немечек, и Чабала се включват много често в атаките. Както и Новотни. Ето Новотни сега сгреши с паса. И възможност, няма никаква засада. Как може Христо Стоичков, не друг, а Христо Стоичков да пропусне такова положение, след като Млейнек сгреши и Стоичков и Костадинов останаха съвсем сами. Ето, виждате грешката на Млейнек. Стоичков е стопката, до него е Костадинов и просто разпиляно, струва ми се, че помисли и Стоичков, че ще има отсъдена засада, само при това положение може да направи такъв пропуск. Не два пъти, а 20 пъти да се повтори това обяснение и не може да му се намери логично обяснение. Много неща можеха да се решат в тази 20-та минута при по-друг начин на изиграване на положението. Но това пък положение показа на армейците, че защитата е по-слабата страна в отбора на Спарта. Подсказва и как трябва да се действа. Киров опита стрелба. Нарушение срещу Георгиев. И пряк свободен удар на ъгъла на наказателното поле. За топката е Стоичков. Стената е по-близко, колкото трябва. Добре бе пласиран Стейскал. Не можа да бъде изненадан от удара на Стоичков. Започна 22-та минута. Голове няма. 0-0. Билек е стопката. Отново той. Куклета. Това е Грига, централният нападател. И сега възможност за действие на Костадинов. Срещу него е Млейнек. Ивайло Киров. Неубедителен удар. Както и сега на Димитров. Но все пак атаката продължава и отново Костадинов е с топката. Добре, технично Костадинов, браво! Но браво, браво и на Стейскал. Изпълнява Стоичков. Добра позиция беше избрал десният защитник Емил Димитров, но просто не можа да скочи по-високо. Капитанът на Спарта Хашек. Назад към Билек. Но
Йорданов отби, но пак центриране. Добре излезе долу. Поколеба се за момент, но продължи и се намеси точно. Млейнек върна на Стейскал. Сега Врабец. Атакува го Георгиев. Билек. Освободи се от Бакалов. Тук Уруков играе енергично. Иванов. Вдясно е Георгиев. В център е Стоичков. Вляво е Костадинов. Игра с ръка Врабец. Игра, но нямаше умисъл, така че може и да не се отсъди пряк свободен удар. Янчев. Костадинов. Добре, Билек изчисти. И сега Уруков. Костадинов. Преследва го Хашек. Не, не точно, не точно. Янчев. Киров. Закъсня за момент със стрелбата. И Скухради. Върнали се назад Скухради. Успя да блокира удара. Изминаха 25 минути от началото на срещата. Играта е равностойна. Много напрегната. Приятна за гледане. Както и в първия матч, така и сега. Се играе добър футбол. Може би повече нервност, припряност има действията и на двата отбора. Може би не трябва при всяка ситуация да бъде търсен Стоичков. Сега Костадинов бе в по-добра позиция. Бакалов назад. Младенов. Затрудни Янчев, но Янчев е боец. Никога не се отказва от борбата за топката. Иванов. Куклета загуби. Янчев. Иванов. Не точно към Стоичков. Хашек. Техничко към Чабала. В атаката се включва и Врабец с номер трети. Сега Врабец получава. Шпагат на Иванов. Успя да отнеме и да върне надолу. Заслужени аплодисменти за Трифон Иванов. Също се отдаен, както и Янчев в играта. А от офанзивните пък полузащитници Георгиев, който в момента е с топката, винаги прави много добро впечатление. Киров, Стоичков, Бакалов, дясно е Димитров. Добре намери Георгиев. Трябва да се шутира, независимо, че Стейскал е вратар от класа, но трябва да се шутира при всяка възможност за това. Грига игране точно. Киров. И възможност за Костадинов. Костадинов! Е, не, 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 не може да се правят такива пропуски на една такава среща. Това, което направи Стоичков преди десетина минути, това, което сега направи Костадинов, не може да се обясни.
един техничен състезател като него при тази скорост, ако я беше дръпнал наляво, щеше да влезе с топката в вратата, вместо да я изпраща в трибуните. Бакалов, Янчев. Костадинов и Стоичков. Млейнек отново сгреши, но кой можеше да предположи, че ще върне така към Стейскал. Не може да бъде доволен Димитър Панев, както и помощниците му Трънков и Жеков от всичко, което остава до сега. Доволството може да дойде само в края на срещата, ако резултатът остане такъв. Не случайно на няколко пъти Димитър Панев сподели в средствата за масова информация, а и тази сутрин по програма Хоризонт на Българското радио, че турнирната борба си има свои закони. Важното е кой ще продължи до следващия кръг. Ще ви припомня, че само при резултат 2-2 ще има продължение. При всички останали случаи победител ще има. Засада Стоичков. Четиринайсет минути до края на първото полувреме. Възможно сега за Янчев, има пространство пред него, използва го, засада на Стоичков. Чабала напред към Грига. Не точно. Иванов търси Стоичков с далечно подаване. В маниера на този футболист е с такива дълги пасове да търси предимно Стоичков. Уроков игра добре. Бакалов. Не точно Бакалов към Георгиев. Билек. Уруков. Добре пласиран Уруков. Георгиев. И добро подаване Стоичков. Трябваше да слезе още малко. Стоичков прибърза с удара. Куклета. Добре отигра това положение. Кохрави. Янчев.
Костадинов. Янчев влиза. Трябва да играе сам. Няма сигнал за нарушение. Отстранява на съдята Хайнеман. Това е Немечек, сега Хашек. Билек. Билек е в зоната на дясното крило. Срещу него е Уруков. Странично хвърляне. Киров се бори дълго за тази топка и в крайна сметка отново странично хвърляне в полза на Спарта. Хвърля Хашек. Трудно Вълбов може да бъде изненадан от такова действие. Георгиев. Куклета, но авантажно положение Бакалов и прибърза Бакалов, а съдята Хайнеман доста творчески, в добрия смисъл на думата го казвам, при това нарушение срещу Георгиев счете, че трябва да даде авантаж. Младенов не рискува към Вълов. От другата страна е Димитров. Янчев. Иванов. Бакалов. Върнал се е назад Георгиев. Засада на Тритон Иванов. Киров, в дясно е Костадинов, срещу него е Врабец. Нарушение срещу Емил Костадинов и втори жълт картон, този път срещу Скохрави. 37-ма минута на срещата, втори жълт картон. Пълни Стоичков и удар от въздуха на Бакалов. Бакалов се пребори с Билек. Странично хвърляне. Подаване към Чабала.
Янчев. Димитров. Киров. Димитров ще центрира. Намери Киров. Нямаше нищо, нямаше. Киров просто не можа да достигне до топката и сам падна. Нарушението бе срещу Димитър Младенов. Георгиева добра позиция в зоната на дясното крило. И той ще центрира. За момент бе изпредарен Стоичков. Отлична позиция имаше. Успя да реагира много добре Хашек. Стоичков категорично показва, че според него няма нарушение съдята Хайнеман. Сега Врабец. Куклета. Налотни. Билек. Комбинира с Грига. Новот ни центрира. Крайна сметка Младенов. Неточна игра Стоичков. Отнемо колегата му капитан на отбора на Спарта Хашек. Четири минути до края на първото полувреме. ЦСКА Спарта в срещата реванш. 0-0. Киров е с топката. Билек се пласира по-добре. А топката бе предназначена за Костадинов. Нарушение на Младено срещу Чабала. Чабала е най-възрастният състезател в отбора на Спарта, 29 годишен. Най-младия е Новотни с номер 8, 19 годишен. Кохрави се опита да пробие Бакалов и сега Георгиев. Нарушение е на Чабала. Костадинов. Загуби Костадинов. Сега Уруков се намеси там. Добре играе Георгиев на няколко пъти. Хубава техника показа. Отново Георгиев.
за малко, за малко топката достигне до Стоичков. Нолот не изби. Отново Руков се намеси. Засада. 45-та минута тече на първото полувреме, последната. Има основания за малко продължение съдята Хайнеман. Мисля, че след тези минути игра никакви претенции двата отбора не могат да имат към съдиите. Ръководят много точно до сега. Можем само да съжаляваме за тези невероятни, може би думата е слаба, невероятни пропуски на Стоичков и на Костадинов. Много емоции ни донесе първото полувреме, но мисля, че няма да сгреша, ако кажа, че не ни донесе това, което очаквахме. Тоест вече отборът ни да се вижда по-определено в третия кръг от турнира за купата на европейските шампиони. Независимо, че равенството 2 на 2 от първата среща дава предимство на армейците, не бива да се рискува, тъй като само един гол във вратата на Вълов би обърнало нещата, но пък и Кирил и Дуспа! Правилно, правилно! Съдята Хайнеман реагира по най-точния начин. Една класическа Дуспа в футбола. Вълнение, разбира се, и на скамейката на ЦФК Средец. Ивайло Киров бе съборен. Ето и повторението. Отново съборен от Млейнек. Трябва да се пробива повече през този футболист. Не е убедителен. Той направи грешката, когато Стоичков остана сам. Изпуска и Костадинов на два пъти. Ето, че сега направи и това нарушение. Пак ще повторя класическата дуспа в футбола. Наблюдавахме. И сега Христо Стоичков срещу Стейскал. Един много важен, може би много решителен гол на Христо Стоичков. Възторг на трибуните. Голът бе отбелязан в 47-та минута и 3-та секунда. Ще бъде записан естествено 45-та минута. Никакви бомбички не трябва да има на пистата, тъй като за такива действия УЕФА наказва много строго отборите с лишаване от домакинство. Не е това начинът да изразяват възторга си привържените цените на ЦФК от трибуните. Първото полувреме завършва с успех на армейците. Ето това, което ви казах, че ни липсва. След първото полувреме вече го имаме. 15 минути отдих и след това с интерес очакваме второто полувреме на матча. Те възлови срещи. Първа среща 1, втора среща 1, трета хикс, четвърта 1-2.
уважаеми зрители, продължава прякото ни предаване от стадион Народна армия в столицата. Преди началния съдийски сигнал видяхте за момент на видеозапис по нарушението на Млейнек срещу Киров и момента, в който съдята Бернд Хайнеман от Германска демократична република отбеляза за нарушение, наказателен удар и Стоичков изведе армейците напред в последната минута на първото полувреме. В състава на ЦСКА Средец няма промяна след почивката. Костадинов е в атака. Още един пропуск на Костадинов. Май множко му става на това момче да пропуска. Представете ли си колко спокойно щяхме да дишаме всички сега, ако Костадинов беше малко по-точен. Няма промени в състава на ЦСКА Средец. Дълов, 2 Димитров, 3 Иванов, 4 Уруков, 5 Младенов, 6 Янчев, 7 Костадинов, 8 Стоичков, 9 Георгиев, 10 Бакалов, 11 Киров. Една промяна има в състава на Спарта. С номер 12 играе Новак. Той играе на първата среща в Търнава, когато замени Лавичка. Играта е напуснал Врабец с номер 3. Така че съставът на Спарта Прага сега изглежда Стейскал на вратата, Млейнек, Новак, Хашек четвърти номер, 5 Билек, 6 Немечек, 7 Чабала, 8 Новотни, 9 Грига, 10 Скухради, 11 Куклета. Главен съдя на срещата Бернд Хайнеман от Германска демократична република с помощници доктор Клаус Шойрел и Томас Ербах. Шойрел от близката страна на камерите. Топка за Стоичков. Майсторско спиране. Изчаква да влезе Костадинов. Подаване към Костадинов. И там се намеси Новотни. Новотни. Един от силните играчи на Спарта, независимо, както ви казах, че той е и най-младия на терена, не само в състава на Спарта, но и на терена, само 19 годишен. Можем да бъдем доволни от първото полувреме, от емоциите, които преживяхме, силни преживявания, но за съжаление и много-много пропуски на армейците в нападение. Мисля, че Спарта днес играе по-силно, отколкото играе на 18 октомври на стадиона Търнава. Имаха и футболистите от Прага някои изгодни положения, а едно от тях бе спряно от съдиите за при отбелязване на засада. Отново Костадинов, Костадинов! Не, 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 нямам никакви думи, нищо няма да кажа повече. Просто само ми остава да чакам реабилитацията на Костадинов не само към съотборниците си, но и към всички, които са на трибуните и към всички, които преживявате в момента пред телевизионния екран. Един класен футболист не може да си разрешава такива пропуски в един толкова отговорен матч. Янчев. Нарушение срещу Георгиев. И трети жълт картон в матча. Жълтият картон е за Чабала. А минутата е 50-та. Немечек, Чабала и Скухради с жълти картони до този момент. С
Кохра да изчисти. Стоичков отдалеч потърси включилия се в атаката Трифон Иванов. Странично хвърляне. Сега пък Бакалов ще хвърли. Нарушение срещу Георгиев. Димитров енергично, след това Ивайло Киров. Янчев опита се да намери Георгиев. Димитров върна към Младенов. Сега Янчев, Бакалов. Георгиев. Много добро подаване. Младенов трябва да центрира, ако достигне. Достигна, но за да предостави топката на съперниците. Така както играят тези няколко минути, армейците не играха преди почивката. Този изключително важен гол явно промени и настроението от тях. Те разбраха вече по-големите си възможности. Естествено, не бива да бъдем максималисти, но трябва да бъдем поне спокойни до края на мача. Независимо, че за да стане това, от което най-бихме се страхували и най-много бихме съжалявали, трябва да ни отбележат два гола. Нещо, което е трудничко, като гледам отборите на терена. Кирок не можа да отиграе до край положението. Куклета в зоната на лявото крило. Там изчисти Янчев и се намеси Вълов. От Бакалов започна атаката. Засада. Засада на Стоичков. Нашия коментаторски пулт е точно на тази позиция. И според мен засада имаше. Хашек. Скохрави. Чавала към Куклета. Отне е Младенов. И сега Стоичков. Какъв отговор може да даде Спарта на гола на ЦФК Средец? Ще се опита да направи в тези минути. След това ще бъде късно. Така че можем да очакваме една инициатива на Спарта в тези минути, дано да бъде временна. Бакалов влиза. И сега Емил Димитров. Да видим защитника как ще играе като нападател. Добре игра, добре игра. При всички случаи по-добре от нападателя Костадинов. Поне нанесе удар. Грига върна назад. А след това не точно и игра Немечек. На екрана Емил Димитров. Ето и повторението на неговата акция. Поне затрудни националния вратар Стейскал. Георгиев. Киров. Чисто му бе отнета топката. Чисто, чисто. Чабала. И засада, засада от около 2-3 метра на Куклета.
с точката, която на 18 октомври на стадиона в Търнава ЦСКА Средец спечелил Спарта Прага. Направи и нещо много голямо за българския футбол. Отново в турнира за купата на УЕФА от сезона 91-92 година. България ще бъде представена с два състава, а не както тази година от един. Това бе отбора на Витоша. В следващия сезон 90-91 ще бъде Мотоло с един отбор, но след това два отбора в турнира на УЕФА. Новак. Нарушение е на Трифон Иванов. Кашек. Немечек. Скохради. Много дефанзивно играе днес Скохради. Изтеглен назад. Костадинов. Отново се откъсна в центъра е Стоичков. Влиза и Георгиев. Бързо, бързо, прибързано центрира Костадинов. Скохради в тези минути играе като последен в защитата на Спарта. Необичайно за него място. Пак той е с топката. Разиграват, тъй като има контузия на състезател от Спарта. Млейнек с номер втори. Необичайна контузия за футбол. Поне така личи от действията на лекаря на отбора на Спарта. Млейнек се завърна на игрището. Струваме се, че с този гол на Стоичков от наказателен удар ЦТК Средец направи голяма крачка в турнира за купата на европейските шампиони. Георгиев овладя добре и след това не можа да задържи. Техничен футболист е Георгиев, но да не забравяме, че той изразходва изключително много физически сили. Първи достигнал, овладя топката, а след това тя му избяга. Бакалов и Хашек бяха в борба, сега Уруков. Младенов. Янчев към Димитров. Отново Янчев. Това е Скохради. Немечек. Безстрашно влезе в това единоборство. Трифон Иванов. Кашек е в атака. Засада на Новак. Тактическа гледна точка. След почивката нещо ново няма. Йозеф Ярабински, треньорът на Спарта, се опита да подсили своето нападение.
Излади Врабец, защитникът Врабец. На негово място в игра Новак, който играе по-изтеглен напред. Но някакъв резултат до този момент няма. Армейците продължават в техния си стил с честа смяна на местата. Няма закрепостени постове и в българския отбор. Янчев, Бакалов, възможност за удар, отправи го Георгиев, Куклета, Грига, Куклета е на тредата, Грига издаде топката издън очертанията. Сега е ясно, че след малко ще последва пък кавалерски жест от страна на българския футболист, за да я върне. Съдята Хайнеман е много точен в присъжданията си, но разрешава, особено когато се тръгне в атака, малко по-твърда игра, тогава когато има възможност за авантажни положения. Модерен е този начин на съдействане. Разбира се, в никакъв случай не трябва да става дума за преднамерено груба игра. Дежурен секретар от страна на УЕФА на днешния матч е Ото Демут от Австрия, а дежурен резервен съдия е нашият съдия Борислав Александров. Ето това направи Емил Димитров, което се очакваше. Върна топката на Скокрави. Поспадна тонуса в играта на Спарта. Има около 50-тина привърженици на отбора на стадион Народна армия, като капка в морето са в сравнение с привържениците на армейския отбор. Новак. И този път щастие, щастие за нашия отбор. Определено може да се каже. И в първата среща на няколко пъти имах възможност да кажа, че в спорта има такова понятие щастие, спортно щастие. Тъй като по чудо топката не намери сега нашата мрежа. Грига, голмайстор и на националния отбор на Чехословакия, получи топката, разбира се, неумислено от Трифон Иванов. След удара на Новак тя срещна петата му и се отклони към него. А такъв реализатор като Грига не можа да простреля Вълов. И този момент имах предвид, когато казах, че съдята Хайнеман разрешава малко по-твърда игра. При това събаряне сега на Киров. Георгиев е с топката. Стоичков влезе енергично, но остана в засада. Немечек. Там беше Билек, сега Хашек. Този път Вълов не бе затруднен. Независимо, че Новак бе пред него. Новак за игра като типичен централен нападател. А Грига се изтегли малко по-назад.
Уруков малко не бе съсредоточен при това положение. ...25 минути до края на матча. Третият от ляво надясно бе Йозеф Ярабински, старши треньорът на Спарта Прага, 45 годишен. Скохрави за игра под Чертано като защитник. И сега Стоичков. Костадинов пак открадна топката. Умее да създава положение, но не умее пък да ги довършва. Бакалов закъсня за част от секундата. Нарушение на Киров. Киров срещу Чабала. Днес е футболен ден в цяла Европа. Играят се срещите реванш от втория кръг на трите турнира на шампионите, на носителите на национални купи и на УЕФА. Утре вечер по първа програма в около 23 часа отново ще можете да наблюдавате нашето традиционно вече предаване гол след гол с най-интересните моменти от повечето срещи. А тази вечер от 21 часа и 30 минути отново ще бъдем настроени на вълна футбол. Пряко предаване от Мадрид на срещата Реал Мадрид-Милан. Нямаше какво да направи. Просто Млейнек бе безпомощен. Затова реагира по този начин срещу Стоичков. Ако бе закъснял само с частица от секундата, и Стоичков щеше да се отправи сам срещу Стейскал. Интересно се промени в последно време Христо Стоичков с тези капитански ленти на ръцете си и в национални отбори в ЦСКА Средец. Видяхте го как се усмихваше на съдята при ситуация, която само преди няколко месеца реагираше съвсем по друг начин. Разбира се, това е една добра, хубава промяна. По най-добрия български футболист за момента. Бакалов. Бакалов е майстор на тези изпълнения, но и Стейскал е майстор на... в работата си. Вижте повторението. Костадинов, Бакалов. И този път пък може да се каже спортно щастие за вратаря на Спарта. Впрочем, от трите гола, които получи във вратата си до сега от срещата в Търнава и сега на стадион Народна армия, вратаря Стейскал няма вина за нито един. Центрира Димитров. Труден е матчът за армейците. Нека да не се заблуждаваме по резултата.
Я и пропуските, които направиха и Стоичков, и Костадинов, ги има в играта. Слушат се. Разбира се, не ни се иска да ги има точно днес. Но прави честно българските футболисти, че играят по този начин. А сега отново Костадинов. Млъквам, не казвам нито една дума повече. Предполагам, че всеки от вас има собствен коментар за положението. Особено сега при повторението. При всички тези пропуски, при тези ситуации пред нашата врата, наистина прави чест на футболистите на ЦСКА Средец, че водят в резултата. И защо не да кажа, поне моето мнение е, че вече са на единия крак в третия кръг на турнира. Стоичков сега. И Трифон Иванов. И Трифон. И той закъсня малко. Добре се вижда, че при такива скоростни акции, при тези находчиви и интересни решения в нападение, защитата на Спарта просто става безпомощна за момент. Аз и през първото полувреме казах явно, че защитата на този отбор е по-слабата част от състава. На нито една сложна комбинация не можа да реагира до този момент правилно и остави наши наши футболисти в ударни позиции. А сега само ще кажа, че това отново беше Костадинов. Янчев, куклета. Сега Чабала. Седемнайсет минути до края на срещата. 1-0 за ЦСКА Средец. Общ резултат 3-2 от двете срещи. Опитват, разбира се, ще опитват и футболистите на Спарта. Бояк отбор, добър отбор. Е шампионът на Чехословакия. Нищо общо няма с този състав на Интер Братислава, с който миналата година в турнира на носителите на купи се срещна ЦСКА Средец. Билек. Технично му бе отнета топката. И сега Стоичков към Костадинов. Не достигна след това от Бакалов топката отново до Костадинов. Започнаха да се борят добре и за първа топка българските футболисти. Хашек бе преминат от Костадинов. Странично хвърляне. Георгиев. Георгиев и Хашек. И сега Костадинов. Ще намери ли Стоичков? Не успя. Топката се закачи в крака на Млейнек. А един точен пас към Стоичков. Щеше да направи всичко това, което толкова много очакваме. Факт, 15 минути преди края на матча. Разбира се, ще ви припомня, само ако ни отбележат два гола или
биха ни елиминирали футболистите на Спарта. Това е едното, а продължение би имало само при резултат 2-2. Този момент също бе доказателство за думите, които ви казах за съдята Хайнеман. Много точен, с еднакъв критерий към двата отбора, но допуска малко по-твърда игра. Не груба, но по-твърда. Сега случаят е друг. Това е нарушение на Младенов към Новак, което може да бъде даже санкционирано и по-тежко, тъй като бе отзад. Чабала изпълнява. Уроко скочи много добре. Бакалов доизчисти. Сада. Опасно положение, умно като замисъл, но за сада. Тринадесет минути до края на срещата. 23 декември е датата, на която в Цюрих ще се тегли жребия за четвъртфиналите на трите европейски турнира. Стоичков, аналогично малко пред нашата врата и игра с пета. Тази вечер в турнирите за купата на европейските шампиони и на носителите на национални купи ще бъдат определени четвърт финалистите във всички двубои. Има да се изиграе още един кръг от турнира за купата на УЕФА. Там участват 64 отбора, а не 32, както в другите два турнира. След което, както ви казах, на 23 декември в Цюрих ще бъде теглен жребия за пролетните четвъртфинали. Димитров към Киров. Киров не загуби. Бакалов. Уруков. Вляво е Георгиев. Към Стоичков. Изпредарен бе Стоичков. Сега Киров. Мисля, че имаше нарушение срещу Киров. Но Хайнеман отново остана верен на себе си. На маниера си на ръководство. Сега обаче може би му изневери. Така или иначе, обаче, вие си спомнете, че в първите 10-15 минути при нажежената атмосфера на терена, Хайнеман успя да укроти страстите. Даже и с цената на тези три жълти картона, които имат в пасива си футболистите на Спарта. Стоичков с Кохрави срещу него. Странично хвърляне. Янчев назад към Рулов. Изтича 80-та минута на двобоя. 10 минути до края. ЦФК Средец води срещу Спарта Прага с 1-0. Голмайстор Христо Стоичков.
45-та минута от Дуспа. Кухради, не в случая нарушението бе на Немечек, но и той има жълт картон. Може би това спря съдята Хайнеман сега да го накаже отново. Емил Димитров е на тревата. Ще бъде извършена смяна. Куклета ще напусне играта и на негово място Сайдъл. Втори 19 годишен състезател в отбора на Спарта Прага. Димитров ще получи лекарска помощ. Все още няма сигнал от страна на Димитър Панер за смяна в армейския отбор. Върна се на игрището Димитров. Киров, Янчев, Уруков, Младенов, Георгиев, Иванов, отново Георгиев и отново Иванов. Подаването бе към Георгиев, успя да овладее Млейнек, сега с Кухради. Подаване към Немечек. Не овладя Новак. Дончо Донев ще влезе в момента. Даде сигнал все пак Пенев. Енергичен футболист Донев. Ще замести естествено Костадинов. Костадинов. Реабилитацията на Костадинов. Невероятна реабилитация. Тридесет и девета минута на второто полувреме. 84-та минута на матча. Костадинов. Ето и повторението. Технично отигра положението. Освободи се отново на защитата не на кой да е, на Млейнек. И резултатът вече е 2-0 за ЦФК Средец. Вече без никакво притеснение и без предизвикване на съдбата, както се казва, можем да кажем, ЦФК Средец е четвъртфиналист турнира за купата на европейските шампиони. Смяната бе извършена междувременно, напусна Костадинов и да игра с номер 15 Донев. Умее да се бори армейския отбор. На международното поле винаги е бил мощен, силен състав. Защитавал е винаги престижа на българския футбол. Така бе и сега. Но пак ще кажа, нека да не се подлъгваме по резултата, по тази победа с 2-0. Много труден беше този матч за армейския състав срещу силен отбор като Спарта. Опасно нарушение на Чабала. Опасно нарушение от
След такова нарушение може да последва много тежка контузия. И още една смяна ще извърши Пенев. Подготвя се Витанов с номер 14. Ще излезе Емил Димитров. Може се да се очаква, тъй като Емил Димитров получи контузия преди малко. 5 минути до края на редовното време. Остава ни да дочакаме да изминат тези 5 минути с евентуално продължение. А след това 23 декември, когато ще научим и следващия съперник на ЦСКА Страдец в четвъртфинала от турнира за Купата на европейските шампиони. Чабала все пак намери сили у себе си да се извини на Емил Димитров. Янчев, Млейнек, една от малкото добри прояви. Треньорът Ярабински бе крайно недоволен от Биелик след първата среща, но мисля, че днес трябва да бъде още по-недоволен от заменилия го Млейнек. Три минути до края на срещата. Да, сега вече се играе съвсем по друг начин, спокойно. Просто се чака последния съдийски сигнал. Донев е този енергичен, с пресни сили футболист. А сега Стоичков. За съжаление, нарушението е извън наказателното поле. Точно на линията. Добре се видя. Но и Стоичков, и Бакалов са майстори на тези удари. Единственото необходимо условие е стената да бъде на задължителните 9 метра и 15 сантиметра от мястото на изпълнението. Сега тя е някъде на около 7 метра. Премести се най-много на 7,5. Стоичков. И майсторът си е майстор. В 88-та минута на срещата резултатът вече е 3-0. Не може да не бъде щастлив един Христо Стоичков при всичките усилия, които вложи в тази среща. За неговата лична настройка към мача, независимо от пропуска му през първото полувреме, самия факт ще ви го припомня, че тази сутрин сам тук на стадиона психически се е настроил за голямата битка, вече е много красноречит. Така един капитан трябва да води своя отбор. Последна минута на срещата, поне от редовното време тече.
можем да бъдем доволни от това, което наблюдавахме през тези 90 минути. Имаше много футбол в този матч, имаше много емоции, имаше много пропуски, а имаше и много голове. А най-важното, което е за нас, че по-добрият отбор победи. Заслужена победа на ЦФК Средец срещу Спарта с 3-0 в срещата реванш от турнира за купата на европейските шампиони. Голмайстори Стоичков 45-та от Дуспа, Костадинов 84-та и Отово Стоичков в края на 88-та минута. 3-0 за ЦФК Средец. Браво, армейски футболисти, за усилията, които положихте и за удоволствието, което ни доставихте и с играта си, и с победата, с продължаването на третия кръг от турнира за купата на европейските шампиони. Припомням ви, уважаеми зрители, следващия съперник на армейците ще научим на 23 декември. С това завършва нашето пряко предаване от стадион Народна армия. Ръководител на подвижна телевизионна станция номер 5 Васко Иванов, отговорен оператор Алеко Кузов, оператори Парванов, Обрейков и Пайков, тоя режисьор Петко Казанджиев, диск-рекордер Валентин Рангелов, директор на продукция Георги Петков, режисьор Тодор Попов. Предаването бе организирано от дирекция информация на Българската телевизия. Репортер бе Никола Ексеров.